Първият учебен ден отмина и освен нас простосмъртните и много звезди прекрачиха прага на българските училища с децата си. Те разбира се, на частните такива, но това са дребни подробности. Някои, въпреки разделени, не пропускат да споделят този миг заедно. Теди Велинова и доктор Енчев, въпреки че са разделени от 2019 година, са в много близки отношения и не пропускат да отбележат празниците на децата си заедно. Алекс Богданска и Даниел Петканов следват техния пример и това си личи по голямата усмивка на синът им. Една много нетипична двойка. Катето Евро и бившата й снаха Таня Тончева също демонстрират близки отношения. Не много от нас могат да се похвалят с подобни с настоящите си свекърви, да не говорим за бивши. Даниел Бачорски изпрати дъщеря си в предучилищна, но за Атанасия все още е под нивото й да застане до майката на детето. Поне не и публично. Само Антоанета Пепе или Караманска не споделя тези мигове с бащите на децата си и ги изпрати сама на училище. Но за сметка на това ги събра всички на сватбата си. Това е да си иновативен.